Здравейте, аз съм Десислава Маринова, треньор личностно развитие. Трябва да направим разликата между това да сме уверени в себе си и да парадираме и да имитираме увереност, а дълбоко в себе си да се чувстваме, че нямаме самочувствие. Разликата е следната. Когато един човек е уверен и има самочувствие, той не парадира с това, което притежава. Той влиза някъде, има тази харизма, има това самочувствие. Той няма нужда или тя нямат нужда от одобрението и от вниманието на аудиторията. Тук изключваме хората, които правят бизнес и които целят да привличат клиенти. Затова в своята лента цитира Хорас Браун, че обикновеният човек парадира с високите си материални положения поради ниско самочувствие. Всеки един от нас има желание да постигне определени неща в живота, но поради липса на определени дейности, поради липса на воля, поради страх или поради това, че не можем и не искаме да положим усилия или в повечето случаи не знаем какво искаме да направим с живота си и не търсим различни варианти и възможности да пробваме различни сфери, да видим кое за нас е добре и кое за нас не е добре, тогава единственото, което можем да направим е да се хвалим с това, което притежаваме към днешна дата. И ако към днешна дата конкретното момче притежава съответно материални придобивки, той няма какво друго да направи, освен да се хвали с тези материални придобивки. Въпросът е обаче, защо има млади момичета, които се прилепват към такива партньори и влизат в такива отношения? Какво показват със своето поведение тези млади момичета? Те показват също, че не са уверени. Защото те смятат, най-вероятно е, че не могат да постигнат нещата, които искат, или твърде вероятно е да не знаят какво да правят с живота си. Някой им дава пари, някой им дава колата, някой им дава вечерята, хотела, ресторанта, води ги на почивка, на екзотични дестинации и те са готови да влязат в отношения с такъв мъж. Това означава, че жената има ниско самочувствие, защото тя няма амбицията и няма увереността и няма волята, че може да постигне нещо. Разликата с това е, че мъжът и жената полагат усилия за връзката. И когато един мъж обича, той прави жена си щастлив. Прави различни подаръци, води я, глези я. Но тук вече не говорим за показност, тук не говорим за купуване на младостта, на тялото, на вниманието и на отношението. Тук казваме така, мъжът полага тези жестове и прави тези жестове и глези жена си. А в другия вариант, разликата е много тънка, а в другия вариант казваме, той си плаща и тя прави това, което той иска. Означава, че той няма самочувствието и увереността, защото смята, че ако той не си плаща и ако той няма материални придобивки, тя няма да обърне внимание. И момичетата, които търсят такъв тип поведение, означава, че те нямат самочувствието, защото нямат самочувствието и увереността сами да започнат работа, сами да изкарат някакво образование или някаква работа и искат да живеят на макс, тук и сега. Но това не означава, че тази жена е уверена и тази жена обича себе си. Влизайки в отношения на емоционално зависими и на финансово зависими, жените не обичат себе си. Те стават прилепнали към мъжа. Мъжът тогава взема контрол над тях и започва да прави каквото той си иска. Това не е уверен човек. Защо казахме, че това поведение най-вероятно е за човек, който е с нереализирано его? Защото някъде в неговите представи той се чувства за успял човек, но вътрешно на подсъзнателно ниво той се критикува. И за да спре да се критикува, за да се чувства балансиран и за да няма така нареченото противоречие, този човек започва да изкарва на показ това, което има. В случая аз имам хубави дрехи, аз имам маркови дрехи, аз искам маркова кола, да се покажа, че съм повече от това, което си мисля, че съм.
Увереността, мили момичета и момчета, тя се показва, но като вътрешно състояние, като самочувствие на това да изявиш себе си, но да не пречиш на останалите и да не унижаваш останалите, да не прекрачваш границата на другия и да не очакваш и да защитаваш своята лична граница. Тоест, когато не искаш нещо, ти не го правиш, но не задължаваш и другия да го прави. Това, че казвате, че имате самочувствие и увереност, обикновено означава противоположното на това. Тоест, вие се опитвате да убедите себе си в това, което не сте. Или вътрешно в себе си, вие смятате, че не сте. Защото един уверен човек, той следва своите си цели. Той знае какво иска, знае как иска да си живее живота и той следва своите си цели. Прави планове за живота си. И той знае, че няма да се занимава с това да се хвали с дрехите, това да се занимава с някакви интриги, с някакви клюки, да контролира, да манипулира другите. Това го прави от безсилие, защото иска да покаже колко е добър, колко е велик, а всъщност той се критикува. Затова в лентата казах, че аз не съм повече от другите и другите не са повече от мен. Защото тук виждам как млади момичета, включително и аз, разбира се, допусках много грешки. И то поради ниското самочувствие. Поради самочувствието от това, че ти не можеш да заявиш какво искаш и какво не искаш. Защото ти не знаеш какво искаш и какво не искаш. Ти нямаш смелостта да кажеш, не, аз не искам така да отивам там, нещо да правя, нещо да говоря, аз не го искам. Ти с цел да не обидиш някого правиш неща, но това е вече за твоя сметка. И никой няма да признае тези жертви, които правите за себе си в името на някой или в името на нещо. Това е безсмислено. Също така е безсмислено вие да се самокритикувате и да смятате, че не сте достатъчно добра, че не сте достатъчно интелигентна, не сте достатъчно умна, не сте достатъчно успешна и да чакате човека отсреща, той да ви даде всичко, за да може вие да живеете добре. Защото всеки има различно усещане на това да живее добре. Един иска да има кола, а друг е доволен да има топла вода вкъщи. Един иска да ходи на остров на почивка, друг е достатъчно да си купи определени хранителни продукти. Въпросът е ни това, което искаме, да полагаме действия и усилия ние да го правим. Защото ако ние нямаме смелостта да го правим и не полагаме усилията и действията да го правим, ние започваме на подсъзнателно ниво да се критикуваме, да се обвиняваме. И единственият начин ние да не се тревожни и да сме спокойни е когато парадираме с това, което имаме. И затова Хорас Браун казва, че само човека с ниско самочувствие парадира със своите материални придобивки. Тоест той избива някакъв свой комплекс. Но това е неговия начин на мислене. До нови срещи!